Гледайте колко прекрасни. Човек, покемон картите имат толкова як арт. Фокусирай, бе! Фокусирай, бе! Фокусирай, бе! Сега имаме Фрогадиър, бро. Фрогадиър. После имаме Пангоро. Пангоро съм го ползвал, между другото, в покемон. Много ма кефи. Селаби, което е най-слабата карта на Селаби, дето съм виждал. What the fuck, защо Селаби е толкова слабо? После имаме Комфи! Комфи! Аре бе, то трябва да прави холоу ефекта. Няма холоу ефекта. После имаме Марио! Аре, Лут. Фокусирай ми тъпата карта, маняк. Фокусирай. Няма фокусирал. После имаме Палми! Да ги войсвам ли? Фокусирай ми! Ай! Следващата карта. Лили! Фличлинг! Basic Energy. Окабери. Какво ще кажете за картите ми? Само един бустър съм отварял. Какво означава Elite Trainer Box или едно бустърче? Няма ли други опции? Защо трябва да е Elite Trainer Box, братле? Те са скам.